Здравейте, дами и господа, аз съм... Жители, аз съм Дъшка Парцалова, а това е моята котка Джаменка. Здрасти. Значи, тази котка... Не мога да снимам, не мога да говоря. Тази котка е само на 6 месеца. Колега, моля ви, ела седнете. Елате седнете. Добре, ще звънна. Елате седнете, колега. Секунда. И така, както казвам, Джаменка е много хубаво коте, родено от... Добре, след малко ще ви се обайда. Чао. Няколко 6 месеца, много е хубаво бяло, виждате, че е бяло, като какво е? Като мида. Като делмати. Вие дойдохте, по-леко, но ще ме отраска. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм дебил Йотов. Така, това е нашия малък приятел, нашата малка приятелка Джаменка, която се опитва да избяга, но това не е проблем за нея. Тя вече е филмова звезда. Нали, Джаменко? Така, колежки, вие имате опит с тези работи. Нека продължим с по-важните новини от деня, колежки. Нека аз започна, за да се реванширам заради закъснението. Бихте ли му замълчали? Купи сега и спести в Вила свински бут без кост. 8 лева, не. Колко пише? 88 лева, извинете, на килограм. Много ефтини са тези цени. Забелязвате ли, че в последно време цените на повечето стоки намаляха? Да, аз виждам, че само да кажа, млякото от 200 лева намаля на 10 лева. Това е шок за мен. Няма огън без дим. Аз с тях Както си върша газа като сера. Тоест, така ми каза един приятел. Се влюбих. Не пускат дивна в дискотеките, но въртят нейните и песни. Какво? Да, виждате ли? Това малко момиченце само на стана 15 години. Музикален идол. Факир. Музикален идол, точно така. Тук Дейвид Бекъм виждам, че сте не приготвили, но не мерси. Ето, Арнолд Шварценегер на 4 очи с акробата Енчо Керязов. Виждате, това е голямо постижение за българския спорт. Въпреки че господин Арнолд е доста увиснал. Увиснал е доста. Като нещо е увиснал, дами и господа. Така, да продължим с по-важните емисии. Джаменка на първи кадър. Колежки, моля, продължете. Добре. Значи, Джаменка, Джами. особености на президентското Тя е малко тъпа, не се очудвайте, не е напразно е с бяла коса. Особености на президентското съпружество. Както ви казах в миналото шоу, миналото вечерно издание на VTB. На градски хроники. Да, на VTB, на телевизия VTB. Аз го пропуснах. Тази снимка, която ви показах точно преди да свършим в ефир. Това е президента. А също мога... Какво правите в момента? Нищо, наслаждавам се на бляскавата ви коса. А също мога да ви покажа... Какво? Добре, айде да една новина за по-дебелите дами, с тежест около 100 до 200 тона. Акваджогингът предпазва ставите и атакува целулитът. Вау! Аз ще отида. Предчувствам, че след този репортаж доста мадами ще започнат да ходят на акваджогинг, затова сме поканили една колежка, една зрителка, която иска да сподели своето впечатление. Така, може да задавате въпроси за акваджогинг. Така, много ми харесва акваджогингът. С него натежах с около 300 000 тона и започнах да нося гащи размер 200 пъти XL. Госпожа... Парцалева. Много хубава коса имате. Да, така. Извиняваме се за този репортаж. Малко нескопосан, но все пак сме леко попинали и доста загряли поради температурите от минус 27 градуса по Целзий.
помелзи. Български акробат на пощенска марка в Австрия, извинявам се. Георги Делчев, класьор с 8 пощенски марки, излезе в 40 000 тираж по случай 35 години на прочутия немски цирк Ронкали. Какво казахте? Извинете, повторете. Ами, драгите зрители ще го чуят. Да го чуят. Моля, продължете с вашите теми. Продължете с вашите теми. Отако кок, аманян. Направо ли очите, защото не мога да видя? Две петлета си вървят по улицата. Едното казва, хайде нека да отидем на кино. По-добре да отидем в месарниците да погледаме голи кокошки. Това беше много смешен вид. Слушали ли сте вица на Иво Сиромахов, небезизвестния вид за слепия човек и папагал? Не, Колежки. разкажите ми. Значи, един човек си купил папагал и още от самото начало в магазина папагал се държал много жестоко с него и го обиждал постоянно и постоянно му повтарял едно ще го начукам, понеже човек е бил с едно око, не дъгав леко, сигурно е бил сляп, както и да е. Нали, всеки ден, когато човек се прибира от работа, папагал му казва едно ще го начукам. Човекът много се е доснал, страшно много се е изнервил и го затворил в камерата. Излязъл и се върнал след един ден и се притеснил този папагал да не е замръзнал. Отворил въпросната камера и папагал изява така. Много смешен вид. Колежки, кадриците ми падат. Драги зрители, това беше от нас. Очаквайте реклами по случай лятното намаление с 387% увеличение на цените. Довиждане. Аз съм Гришка, Парцалова, той е идиот. Довиждане, нови срещи.